Oh, така, здравейте всички от Xbox 7, аз съм Venom 9.1. И преди да започнем с урока по Cinema 4D ще ви покажа набързо как се работи с програмата Crazy Bump, защото и тя ще ни потрябва. Просто натискам. Опа, това е демо версия, има безплатна, както казах, програмата, но може и лиценз да си вземете, ако ви се занимава. Но демо версията пак си върши същата работа. Отваряме Crazy Bump. Сега избираме Shape. Нека изберем този. И тук виждаме, имаме превю, може да местим, виждате светлината. Много добре изглежда всичко. Създава една много добра релефна форма. Тук може да видите Displacement, как изглежда, Occlusion, Specularity и Diffuse. Diffuse мисля, че изглежда нормално. Но тук може всичко да настроите. Нека видим Normal. Ето виждате, може да видите Intensity. Нека просто си оправим малко. Така. Така мисля, че ми хареса. Да видим сега. Тук не мисля, че... Да, има. Ето, Noise Removal. Ще махна малко. Sharpen. Да речем, ето толкова. Окей. Displacement, виждате, той изглежда доста странно дисплейсмента, ако се чуете. Но не слагайте прекалено много или прекалено малко, е така добре. След като дайте Save, Save All Textures, Save ги тук, в PNG формат и дайте OK. И като цяло сте готови, нека продължим с урока. Така, нека се върнем в Cinema 4D. Днес ще ви покажа как да направим ето това. Нека се рендне сега. Оп. Само секунда, защото доста сложни материали съм направил и доста комбинации, както виждате, така че... И ето това ще направим днес. Виждате вода, тук малко светлина съм добавил, планина и... Една луна и небе. Сега нека първо. Не. Дали го сейфна? Е, ще го сейфна. Да си го имаме. Урок 2 резултат. Така, в момента ми го сейфна в C4D формат, ако не се лъжа. Така, цъкаме на New, започваме на ново. Така, като за начало ще ви покажа, че няма нужда да манипулираме всеки полигон от Plane или нещо друго. Имаме си готов Landscape, но нека първо направим Plane. Това ще ни бъде водата. Сега, нека добавим просто една нула отзаде. Или го направим 10 000. Така. 10 000 на 10 000, това си е доста голямо, но с толкова малко полигони, 20 на 20, не мисля, че ще му стигнат. Оп. Нека направим 100 на 100. 100 на 100 са доста... Виждате, че доста полигони са така. Може и повече, ако искате да ви е по-реалистично. Сега. Избираме от тук. По принцип в по-новите версии трябва да имате повече функции, но аз ще използвам една функция, която във всяка версия има, това е формула. Или поне така си мисля, че във всяка версия. Моята е по-стара версия на Cinema 4D и затова ще ви демонстрирам с тези тук, защото в новите версии не всеки може, не всеки от вас ще има плагини, такива глупости. Така, сега. Селектирайте формула. Малко да го дърнем това тук. Ето така. Фебо, добре. Фебо, добре, че играеш. Окей, ясно ми е. Така. Да речем. Не, всъщност. Това ще бъде 200. Ще бъде 700. И това 700, примерно. И виждате, направихме кръгчето. За нас не е кой знае колко важно, също може и 100 даже.
За нас не е важно да е реалистична водата, понеже ние ще снимаме повече от планината, от ландскейпа ни, така че няма никакво значение дали ще е по-реалистична, дали ще се стараем повече и така нататък. Нека просто материала ще добави реалистичност. Но виждате, че така изглежда доста некарендем да видите. Не изглежда някакво... Не знам как да го обясня точно. Много ръбесто. Защо ще добавим HyperNURBS, това го задържаме и го поставяме под HyperNURBS. Аре, стига си играл CS, бе. Стига, бе. И виждате, сега вече сме изгладили всички полигони. Така че нямаме никакви проблеми относно полигоните. Използваме по-малко полигони, но всъщност сме ги манипулирали така, че да изглеждат като повече. Да, сега нека направим ландскейпа. Ландскейп. По една нула да му добавим от на всяка. Оп, оп, оп. Важното е да ни направим по-големи нещата. Окей. Сега го издигаме нагоре. Да видим как ще го издигнем обаче. Ето така. Ето толкова мисля, че е достатъчно. Така, окей. И може би малко повече полигони да добавим, нека с 150 на 150. И на него, разбира се, можем да добавим HyperNURBS, но не мисля, че е нужно за сега. Ако при рендера, нека видим сега. Да, мисля, че изглежда добре. Сега нека ви демонстрирам материали. Ще ни трябва два материала, затова два пъти цъкнете. По два пъти. И сега нека направим първо материала за водата. Махаме червеното. Водата няма нищо червено. Ето така, мисля, че е горе добре. Сега, новите неща, които ще ви покажа. Нормал, цъкнете на нормал. Дайте му тикче, изберете. Преди малко ви показах как се работи с програмата Crazy Bump, така че си изберете някаква текстура, която да е на... да е подобна на ето тази. Ето тази текстура. В смисъл грас, нещо такова, тя ще създаде ето такъв нормал мап. Или нещо, което да е подобно. Ето така да изглежда. Ние няма да използваме прекалено много от нормала, нека използваме само 10%. А може и да направите същото, само че с текстура на вода. Още по-реалистично ще изглежда, но аз в момента нямам под ръка такава. Сега нека изберем Disp. Значи накрая на всяка текстура ви пише където сте ги експортнали. Нека изберем Displacement. Малко Blur да добавим. Мисля, че... 10, не, 13% са добре. Specular или както се изговаря там. Може да добавим малко Transparency, разбира се, ще добавим малко прозрачност. 15% Reflection. Вижте, че ако е на макс прилича на... не знам какво точно прилича, някакъв супер полиран метал. Така че няма да използвам толкова много. 20 мисля, че ще стигне. И това ни е материала за водата. Нека го драгнем към плейна. Сега нека ренднем да видим резултата. Виждате обаче, че изглежда някакво прекалено грозно така. Затова изберете или Flat, или сменете самия Projection. Самия Projection може да го смените. Но аз ви препоръчвам да го добавите на Overmapping. Обаче ето тук Tiles го речете примерно на 10. 10. И ето виждате. Тези тук гадни неща ще ги фикснем, ще видите как по-нататък сега не ми се има. Сега нека изберем грас, т.е. тревата ни, ето я, текстурата. И виждате, имаме текстура добавена. Сега нека добавим нормала. Може би малко бъмп също ще е добре, ако добавим. Нормал. Нас пък на 1%. 10. 15%. Не добавяйте прекалено много. Не мисля, че е нужно. Specular. Не, не ми трябва тук. Не, всъщност не. Ще ми потрябва да. Displacement. Още Blur. Все пак не искаме да създаваме нещо много ръбесто, което да изглежда много ръбесто. Да?
9. Не, да речем 11%. Така, да им сега дали материала ни е добре. Окей. Рендър. И ако го рендете, ще видите, че текстурата се разположила върху цялата планина. Виждате, че изглежда адски, адски грозно. Затова ето тук. Ако не ви излезе това меню, просто цъкнете. Просто цъкнете ето тук и ще ви излезе. Отивате на так и настройвате. По ваш вкус. Можете и по-детайлно да го направите. Тайл за са повече, но прекалено много детайли не са много добре според мен. И виждате, че го фикснахме. Тук се вижда малко от отражението и малко от самата планина. Нашето островче, така че е окей. Okay. Така, може би малко повече зум ще добавим. И нека да добавим хипернърпс. Мисля, че ще му дойде добре. Да видим. Сега, опа, без да искам, цъкнах на грешния бутон. Понякога не гледам къде цъкам. И ето го с хипернърпс, малко по-бавно се рендва. Но планината се изгладила. А използва същата бройка полигони, така че това е много добре. Така. Също не същата бройка полигони, апгрейдва полигоните. Не мога да го обясня, нещо като смулт. Сега, ако добавите Sky от тук, няма да създадете това, което ще ни трябва, защото ще създадете това. Нека серен не. Не, дори няма смисъл серен 2, ето това ще се създаде, вие виждате. Една глупост, която не ни върши работа. Тоест, не може да си настроите ден или нощ, нека ви покажа откъде можете. Object, Sky, Create Sky. И сега, тук може да настроите абсолютно всичко, но на нас не трябва само да настроим това на колко? 20. Айде стига сте играли, де. Нищо. Ето така. Да видим сега. Рендва се доста бавно. При мен поне. Резултатът е доста добър, като гледам. Да. Доста добър резултат имам с това, имаме, нали, градиент, всичко си е добавено към небето, така че. Сега, луната как ще направим? Елементарно, една сфера. Издигаме нагоре. Ако мислите, че е прекалено малко или прекалено голямо, може от тук да си я... Опс, може от тук да си я скелнете, да си увеличите, да си я намалите, но при мен си е окей. В смисъл, мисля, че е добре. Сега, преди да зададете въпрос в коментарите, дали има значение, дали луната е по-надалеч, обаче е по-голяма или е по-наблизко и е по-малка, значи това не мисля, че е много от значение, поне за мен, но гледайте да е, вижте просто, вижте как, къде седи. Виждате къде седи при мен, така че може да си прецените при вас къде може да поставите, а може и много назад да направите, но по-голяма. Това си зависи от вас. Сега нека ви покажа как да се направи луната. Много елементарно е. Color още няма да добавям даже, само Normal ще добавям. Normal, ето. Да го намалим на 47%. Displacement ще добавим съвсем малко. Ето така. Добре. И най-важното, glow отвътре. Намаляваме glow на 0, защото светлината не идва от луната, а луната отразява светлината си от слънцето. Тоест, абе, знаете, не мога да ви го обясня. 9 метра, окей. И сега, като за финал, нека добавим една малка светлина в водата. Spotlight или Target Light? Spotlight, Target Light, Spotlight, айде. Ами не, няма да е Spotlight, няма. Не харесвам Spotlight. Но ще занимаваме с глупости. Не, нека просто, айде, Light, просто да добавим един. Да. Ето. Ето, тук ще е окей.
Видим сега. Виждате, че колко повече дига, толкова повече осветявате. Ето така. Сега дайте рендър. Да видим. Видим дали светината е добре, после ще добавим материала. Не. Не, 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 не. Може би малко трябва да издигнем. Ето така, сега да добавим материала към сферата. Така. Сега вече дайте рендър. Да видим резултата. И така, планината е достатъчно тъмна. Мисля, резултат е много добър. Може да си поиграете малко със светлината, да преместите. Виждате, тук има вълни, всичко има. Луната свети. И като цяло е това. Нека просто преместим светлината, да направим един рендър. Мисля, че ще се получи по-добре. Да видим къде обаче да поставим. Горен на метод, така мисля, че ще изглежда по-добре. Само мисля. Да видим сега. Рендър. Дома сме получили добър резултат сега. Да, ето така. Виждате, има някаква светлина. Тайнствена светлина има. И да, ето рендъра, който направихме в нашия епизод. Втори урок. Виждате, тук доста готино се е отразила луната. Цяла пътечка. И като цяло е това всичко от мен. Надявам се да ви хареса урока, да е бил лесен. Но и в същото време да ви науча на нещо. И довиждане до следващия път.